Здравейте от новия влог, който се открива по средата на седмицата. Не знам кога ще го кача, седмичен ли ще бъде, как ще го конструирам, защото не мога да си направя в момента план, тъй като отново сме болни. Кошмарна зима, кошмарен януари, но да, някои сме с магендарм, такова стомашно чревен, някои с някакви кашлици. Не знам какъв е вече този вирус. Не ми трябва да знам, само искам да се маха. При мен май са и двата. И исках да ви покажа в тая връзка какво ще ям в подобно състояние, защото от една страна стомашно чревния, знаете, нищо не ти се яде, не можеш много какво да ядеш. От друга страна пък трябват витаминчета и вижте. Ето, това са отдолу такива нахутени крекерчета. Отгоре е по принцип събъркани яйца с всякакви подправки, включително и сух чесън. Тук имам и скелитка пресен чесън. Сложих си и доматчета за фибри, като в случая с този стомашно чревен най-оптимално би било краставичка, но някакси не знам защо яде ми се домат. Сега ще си го хапна и след това ще правя една отвара с джинджифил и мед, която е много добра за всякакви вируси. Определено имаме нужда явно, защото стана 2 седмици. Сме почти нон-стоп с такива и да, на лечебна вълна сме. Може би този влог ще бъде точно с такива съветчета, какво да правим в такива ситуации, особено и с деца. И да, Дани днес дори не отиде на училище, за да може да си поотпочине, а от време на време го свива коремчето. И сме си всички в къщи. Времето не беше много подходящо и за разходка. Имаше слана, мъгла, но сега се вдигна. Имаше, защото има вятър. Сега пък заради вятъра не излизаме, но както и да е, Давид спи навън на терасата, поне за витичък на кислород. От едната страна магистралата, която води към Калдал, а от другата страна гората. Давид, че още кашля. Тръгнали сме на разходка днес. Вижте небето колко е хубаво. Красота. След безбройните ни боледувания и перипетии, можем да кажем, че сме малко по-добре. Давид само още не напълно. Дани, вие влизали ли сте вътре в тази къщичка? И какво има вътре? Вътре е много топличко, там има една мишка и има и едно легло. На Бибър Бен и на Йоги Бен също имат едно такова легло за плюшени играчки. И има и някакъв дизел, бензин и така. Те за какво служат, дизел, бензин? Нещо за газова лампа или? Да, за газова лампа. Да. Преди беше тази къщичка на Йоги Бера, пък сега е на Бибър Бен. Така ли? Да. Това виж, пише нещо там на пощенската кутия. Я да видим. Да. Пише Бибър Бен und Йоги Бер. Ага. Да. Да видим.
Това е скаутската къщичка, където ходи Дани през скаутите. Както разбрахте, вътре има много неща, въпреки че никак не изглежда така. Изглежда някаква пустош, но хората от нищо нещо са направили. А тук има да си закачат и якетата, ли какво? Да. Яко. Заключена, нали? Да. О, добре. Цялата фая жинки, но функционираща. Здрасти, хора! Днес сме в зимна обстановка. След вчерашното слънце, долу все още е слънчево. Би трябвало и тук горе да е, но се задава някаква мъгла. Така къде сме ние? На Риги. Дойдохме малко тук да се поразходим на сняг. Оставихме другите две момчета. Аз съм с Дани, защото те все още не са толкова добре и да си почиват. Да, ние малко ще се позабавляваме на снега днес. Ще ви покажа и красивите кадри от това местенце. Само наистина да не дойде мъглата, защото се задава. Дано някакси да мине и замине бързо. Чакайте, сега ще ви покажа. Ето, върнах камерата, слънчо. Закрит леко от мъглата, но подозирам, че бързо ще се разсее. Има ветрец. Тук си има и къщички. Има хора, които си живеят целогодишно тук или такива, на които им е само за отпуска. Продължавам с красивите кадри. То на телефона не се вижда дори колко е хубаво. Въпреки това. Време е за почивка за чай. Да, айде. Заповядай. Време е за обяд. И малко гориво за изпът. По парченце черен шоколад, в нашия случай с малинки. Тук всъщност е Риги, върхът. Погледнат от друга перспектива. Винаги го гледаме от към езерото отдолу. Ето го е езерото. Да, мамо. Тук най-високата планина на света. Не на света, а в Швейцария има преди. Чакай да я видим. Коя душичка? Тази така малко нагъната. Тази така малко, която е така. Да. Продължаваме ли? Да.
кораб спрял. Спрял кораб на Фирволчте тързе. Ето тук. Много яко, браво. Ох, не мога да спра да снимам, а вече нямам батерия. И ще се поотказвам май, но ви казвам, може би чао с тези кадри. И това бяха нашите красиви природни кадри. Сега е дъждовно и тук искам да закрия влога и до следващия път. Чао!